Браво, стреляй! Готови, кой наред? Старт! Бързо прави, кой забрави? Старт! Давай, давай! Спираме за малко. Сега. Аз ще държа по-ниско. Не, мен. Сега. Казвам следващо нещо. При сигнал. Ще топката по-ниско. Гледай сега. Гледай насам. Прибирай, държи. Аз ти я вземам пинкото. Хайде пак. Сядьте! С кръчето, не с главата. С кръчето. Хайде да пробваме с кръчето. Бъдете дома, давай. Сядай.